Аз съм на ход. Не си сложил пака. Какво е ска? Не, има някои от тия думи, то просто е сложил повече. Какво е Виж, ска? че има Добавил е нашите. Едно парче е вътре. едно парче глазура, пиче вътре. Какво е ска? Не знам какво е ска, брат. Има рай вътре. Ура ръкавица. Мисля, че ти си добавил ска. Какво е Ти си ска, бе, добавил брат? ска. Не. Ска е Мисля, че някакъв си мисля. джамейски мюзик жанър. Помнете го? Музикален стил появи се на остров Ямайка в края на 90-те. Едно парче. Не. You can't be serious right now, bra. Явно Are you добавям kidding me? много от нашите Are you думи. kidding me? Иначе нашите Окей, думи не е чак толкова ужасно, колкото очаквах. Да. Нямате Лело, няма Джоджо. Брат, щастлив съм. Сега искам да вържете пич, едно парче и киви. Пич, едно парче Има и киви. напитка. Има и напитка. Елементарно. Значи, Дринк. напитка върви Ние с сме киви. сините, ние сме сините, майко, ние сме сините. Напитка върви с киви. Реализира, че трябва да си следума с това. Напитка върви с киви. Напитката е пича крейзи. И какво каза четвъртата дума? И едно парче. И едно парче има един Не, пич. съм доста добър. Ето каква е връзката. Папош. Той, питка, знае ли, че това е на ход? Да, знам. Досети се. Само проверям дали няма дейтинг думички. Катеричка на Заничка. Не, това е доста добър хинт. Катеричка на Даничка. Рисувател. Това е много добър, това е уникален хинт. Кога си жив цял до Хитлер, бе, брат? Иначе Ама не има е повече. иронично, браво, машки. Ама има повече от 3 думички, които могат да е там. Сещаш. Пъпът се. Не, няма. Има. Somebody help me through this nightmare. Не, това са само трите. Това са I трите. can't control Okay. myself. So what if Okay. you can see the darkest Аква. side of it? Не! Жебоб, помагаш Аз им? не мислех изобщо. Помагаш им, Жебоб? Сега колко сме сготвени? Просто гембъл. Ти си толкова губи, бе, брат. Жебоб. Извинявай. Гащи. Жебоба удари на рандом наша дума. Да, удари пура, брат. Удари пура. Бе, защо има пломба? Не. Защо има пломба? Бомбата не е нищо дума. Какво? Пломбата не е нишова дума за разлика от ска. Защо има ска? Брат, защо има пич? Това да го добавихме. Да, така е. Защо има ска? Не ме питайте. Гащи. Не съм се сетила Опа. за... Дженки? Дженки? Да, Гугълни ска. Някакъв Google джамайски... Да, аз ви казах какво е. Да, видях последствие, но не съм написал аз ска. Нещо от тези хора не са много добре. Славе, готвиш ли? Не. Shit. Това е уникално. Аз не знам дали е долу в 3 хода. Ни трябва малко помощ, Дженки. Аре да геснеш наша дума. Аз не видях дали нещо овърлапва. Какво? Браво е. Въпросителната беше това. Каква е връзката между това и с приятел? Няма да... You wouldn't get it. Fuck you mean? Не, толкова сме кукнати. След помощта от Жебоб, още по-кукнати ставаме. Пупката е третия агент. Браво е.
Не. Yes, sir! Кеш ме как разбра от въпросителната. Брат, въпросителната говореше повече от всичко останало. Да. Моля някой да ми обясни връзката. Не знам. Не знаеш. Брат, игра с думички. Да. Братле, той още не го схвана. Не, Това беше разбрах. най-фалшивото. Боб, ще ти дам добър хинт, ама не ни помага много. Пак и ми не помага много. Захар. Мислята само за две. Значи, тестика. Това е доста силен, Друго захарно не виждам. И аз за друго захарно... не. Чакай малко. Глазура. Somebody help me Това е едното. through this nightmare. Обаче I кой от двете can't имах предвид? control myself. Глазура и киви. Защото време си двете има захар. Кой от двете има повече захар? Според мен е глазура. Ама ако беше... Не знам кой от двете имаш предвид гащи. Глазура или киви? Искаш ли да ти кажа? Не бих го казал. Ако одобрят, Глазура. Пипи. Може пак да познаеш киви, you know? Не. Приключи с гамбата. Братлето е респонсибъл бъдещ мъж. Достатъчно ми беше гамбаването. Тези не се връзват, мъжки, сори. Край, умряхме. Ама аз имам още от приятел въпросителна. Да. Да, мисля, че оттам ще се И още сещам за 4. двата. Да ми е окей. Давай поне за две от тях, няма да ги всички следващи се. Добре, стой. Католичка на Веничка. Окей, това ще работи. Католичка на Веничка. Аз не пиша. търси своята сестричка. Аз ще... Опа, за малко да не ти дам никакви думи. Просто ще да му... Ако не ми беше оставил думи, щеше, докато аз не кажа end. Не мисля, че Мога ти така дам работи, но... безкрайност. Мисля ти дам По-добре, безкрайност. Аз мисля по-добре просто не ми да давай безкрайно. мисля просто да ударя безкрайност и да ти кажа, че става дума за две, окей? Окей, давай. Защото ме е страх да не стере пак. За две става въпрос. Биология за две. Просто ме е страх играта да не стере пак с това. Shit. Католичка на Веничка. Търси своята сестричка. Окей, имам една дума за биология тогава, оставаща. Технически две имаш. Ако ми питаш мен. Катеричка на Деничка. Гладна мечка хоро не играе, но аз не съм гладна. Буднаха ми нещо в дупето. Не си спомням. Не си спомням как беше българския народ. Гащи. Добре. Drink water for what? Just to piss again? Life is a prison. Преграда. Това е силно. Блок и врата. Мисля, блок като блокирам. Врата като? Врата като врата. Крейзи, моля, без подсказки. Аз не подсказвам. Добре. Обаче не съм сигурен дали си имал това предвид. Блок. Ипи. Да гамбавам ли? Гамбълва ли ти се? The One Piece! The One Piece is real! Или не? Не!
Проклятие! Жебоб. Крепост ли удари? Таен агент си, Жебоб. Таен агент. Проклятие! Окей. Слава, нямам си идея как щеше да вържеш катерица, ръкавица и танк. Катерица ще Проклятие. да познаваш от биология, ръкавица и танк сигурно ще да кажа. Страх ме беше, мисля да кажа нещо война, защото хвърляш ръкавицата, обаче знаеш, че ще да удариш крепост. Затова сигурно ще ги карам едно по едно или ще да кажа нещо. Не знам, ще го мисля. Проклятие! Не, просто се отказвам вече от това Крейзи, нещо. иначе Агива. за преграда е много рисково, защото преграда Да. може да е крепна. Аз си мисля, че няма да види врата и че ще да удари просто веднага ще да удари крепост.